Здравейте, скъпи динозаври, аз съм Тира37 и добре дошли в новото Discussions видео в канала. Днес ще говорим за елитри и ципести крила, така че надявам се да ви е интересно. Това е поредният нов епизод на Discussions, поредицата, надявам се да ви харесва. Аз съм изключително развълнуван от днешният епизод, защото той ще бъде малко по-дълъг. Обещавам ви, по-дълъг ще бъде. Така, накратко днес ще говорим за една част от тялото на Бръмбра, която е незаменима и която го придава неговият облик и го разграничава, така грубо да кажем, от останалите бръмбари. Това са елитрите и ципестите крила. В този клип ще засегнем изключително много детайли и ще разгърнем абсолютно цялата информация относно елитрите и алаете или ципестите крила на бръмбарите. Разбира се, в това видео ще включим и много от страничните неща за елитрите, защото досега знаехме само елитрите на бръмбарите, които просто са разположени върху крилата. Но какво са елитрите, ще разберете в това видео. Така че ви съветвам да гледате до края и също така, преди да започнем, можете да погледнете плейлистата с видеята от Discussions поредицата, защото те станаха вече много. Над 30 са, както вече знаете. И така, и скъпи динозаври, също да ви кажа, че също така в следващия понеделник ще има също нов клип, който ще бъде също относно една много интересна тема. Продължаваме с устройството на бръмбъра. Така че, добре дошли в днешното Discussions видео. Външна морфология на бръмбарите. Елитри и ципести крила. Елитрите представляват атрофиралият втори чифт крила при бръмбарите. Да вземем за пример мухите. Техният разред е известен като двукрили, защото имат два чифта крила, които могат да бъдат използвани пълноценно при летенето. Или ципокрилите, те също имат два чифта крила, но са сдвоени със специални пръстенчета. Елитрите представляват двойка много твърди крила, които не участват активно в летенето, но помагат за по-добър баланс и тласък на полета. За да може бръмбърът да лети, елитрите трябва да се отворят, за да може задните ципести крила да се разгънат и по този начин вдигайки бръмбъра във въздуха. Елитрите са съставени от същото вещество, което съставя цялото тяло на бръмбъра – хитин. Но обикновено са структури, които служат за защита от нападателите също така. И са доста твърди. Те обикновено присъстват при насекомите от разредите колеоптера и хемиптера. Но при мекотелките, семейство кантариде, елитрите са меки, спечелвайки им името кожести крила. Други семейства, като например семейство лициде, мрежокрилите бръмбари, техните имат представител с много чупливи и лесно разкъсващи се елитри, което се използва като механизъм за защита срещу хищниците. Елитрите на някои бръмбари са скъсени, като например късокрилите бръмбари или късокрилките, семейство стафилиниде, което излага навън поне част от тергитите. При някои бръмбари, например, елитрите могат да се срещат по елитрални конци,
което е характерна, с характерната връзка, при която се срещат елитрите на бръмбарите и могат да образуват затворен карапакс, което значително намалява ципестите летателни крила или ги изключва напълно. Непосредствено до елитралния шеф се намира тънка стрия, подобна на шеф, известна като стрия сотуларис. Например, затворен карапакс може да се наблюдава при някои земни бегачи, семейство карабиде, и същинските хоботници, семейство куркулиониде. Елитрите могат да притежават различни пробиви и линии, като например шевове, пробиви, различни линии или слузести вълнисти микроскулптури, което наистина може да помогне много при идентифицирането на бръмбарите, различни видове микроскулптури, които се виждат единствено под специални устройства за наблюдаване. Те се използват като много надежден идентификатор. Или такива, които възникват с времето, т.е. когато бръмбарът се излюпи от какавидите, неговите елитри са свежи и гладки. Но с времето могат да се наблюдават и да се появят различни наранявания или дръскотини, които оформят елитрите. Щом са затворени елитрите, по този начин те предпазват корема и ципестите задни крила от нараняване. И по този начин образуват една голяма защита на бръмбара, например от падания. В момента виждате елитрите на 4 тясно свързани вида бегачи от род Карабос. Карабос виолацеус, Карабос пурпурасценс, Карабос проблематикус и Карабос интрикатус. Техните елитри на всеки вид имат най-различни форми и пробиви. Сгъващите се под елитрите в покой задни ципести летателни крила представляват летателния механизъм на бръмбарите и често имат вени, каквито има и под елитрите. Вената в основата, известна като джугиум, е характерна. Някои видове бръмбари обаче имат редуцирани ципести летателни крила, известни още като алае, което помага на елитрите да образуват твърд щит над корема. Това са, например, някои видове земни бегачи, семейство карабиде, и същинските хоботници, семейство куркулиониде, и също така пещерни и пустинни видове от други семейства. При някои видове обаче не само ципестите крила липсват, а и елитрите, при което бръмбарът остава с оголен корем. Това са, например, светещите черви и семейство фенгодиде, при които женските приличат на ларви през целия си живот. Наличието на ципести крила обаче не означава, че бръмбарът непременно ще лети. Например, танси бръмбарът Хризолина граминис предпочита да ходи из хабитата си, въпреки че е способен да лети. Когато са в покой, ципестите крила стоят сгънати под твърдите фуруинги, но при полет фуруингите се отдигат и алаете се разгъват и така бръмбарът полита. При кацане алаете все още се виждат, защото са в процес на сгъване и след това те са напълно прибрани под елитрите. Както се вижда тук, с този излитащ и кацащ бръмбар-рогач, Platycerus carabuides,
На първата снимка, при излитането, елитрите се отварят и алаята се разгъват. Това е точно мигове преди бръмбърът да се оттласне от земята и да отлети. Докато на втората снимка, при кацане, алаяте все още се вижда, т.е. те са в процес на, на сгъване. Защото, както можете да видите, те са на самия край на елитрите. И на третата снимка вече, те са напълно сгънати под защитаващите ги фуруинги. Ципестите крила се състоят от диафонова мембрана, стабилизирана от вени. Надлъжните вени са така наречените трахейни вени и те доставят хемолимфа, която поддържа жизнеността на ципестите крила. Също и кислород. Напречните вени не са трахейни, но пък помагат за стабилизиране на самото крило. Както можете да видите на снимката тук, това е ципесто крило на твърдо крило. На него могат да се видят четирите анализни вени, анализ 1, анализ 2, анализ 3, анализ 4. Също така косталната и субкосталната вена, радиалната вена, кубитната вена и медиалната вена. Можете също така да видите много добре тяхното устройство. В определенето на разреди като хемиптера и хименоптера сравняването на ципестите крила се използва много. Докато при бръмбарите сравняването на крилата не се използва толкова много. Т.е. определянето на бръмбарите по крилата им. Първото, което може да се види е в предния ръб на крилото се намира косталната вена. Зад нея се намира субкосталната вена, която свършва в задния ръб на крилото. Долу могат да се видят четирите анализни вени. След нея са разположени кубитната и медиалната вена в другият край, както сами виждате, на крилото. Те са напречни и образуват малки камерки. И така, скъпи динозаври, това беше днешният епизод на нашата прекрасна поредица Discussions. Вече е завършен. В това видео разгледахме устройството и самите елитри на бръмбарите и също и алаяте, разбира се. Тоест устройството и механизмите на крилата на бръмбарите, за какво се използва техния летателен апарат. Както сами видяхте, това е сложен механизъм, задвижван от мускули в торакса, за които говорихме в предният епизод, можете да го гледате също. Те са изключително важни, защото помагат на бръмбара при летеж, например от едно място на друго, при търсене на храна или партньор, или при бягство. Това е много интересно, защото не всички бръмбари имат еднакво добре функциониращи крила. Защото при някои скарабиди, например, както знаете, елитрите се отварят съвсем малко и алаяте излизат отстрани, при което бръмбарът започва да лети. Това е присъщо също и за някои видове същински хоботници отново.
И елитрите се използват като механизъм за защита от нападателите, както вече знаем. Те също така служат и като много добро предпазно средство срещу наранявания, защото при повечето бръмбари са съставени от хитин, който е основният компонент от телата на бръмбарите, от техните екзоскелети. Докато ципесите крила са съществуват единствено за летене. Те нямат друга функция, понеже са много нежни. Има много различни примери за по-меки и по-твърди крила, като мекотелки, мрежокрили бръмбари и така нататък. Различни видове пирокориди, мога да дам много примери. Водните бръмбари са също така добър пример за това как елитрите предпазват алаете с балонче въздух, за да предотвратят нахлуването на вода при алаете и съответно тяхното намокрене. Алаете са съставени от много сложна мрежа от различни вени, като например костални, субкостални вени, медиални, радиални, анализни вени, които са разположени отстрани на крилото. Напречните вени, като например радиалната и другите вени, като косталната, субкостална, те са изключително важни, защото служат като стабилизатори на крилото и снабдяването му с хемолимфа, която го поддържа жизнен. Както, ако може би не знаете, хемолимфата, това представлява еквивалента на кръвта при насекомите. Ще научите в следващите видеа за хемолимфата и малко повече за нейното действие. Относно останалите вени, които са напречни, те стабилизират крилото, но не го снабдяват с хемолимфа, докато надлъжните вени, те го снабдяват с хемолимфа. Може също да се каже, че елитрите на бръмбарите могат да имат различни цветове и форми заради склеритите, които ги покриват и с различно отражение на светлината. Но научихме в този епизод нещо ново относно елитрите и алаете на бръмбарите. Така че, ако ви е харесал този епизод, не забравяйте да се абонирате за канала, като не забравяйте да оставите и един лайк. Също можете да ударите и камбанката и да оставите по няколко коментара, ако искате. Споделяйте видеото долу в описанието са каналите на други хора, за които също можете да се абонирате. Също така в описанието е моя Instagram, който също можете да ми последвате, ако искате. И така можете да погледнете в плейлистата различни други видеа в дискъшн с поредицата. Също можете да погледнете предният клип и надявам се да ви е харесало. Аз бях T-Rex 37 и до скоро!